Това парк ли е? Изглежда толкова готино! Изглежда много хубаво, приятели! Да отидем да го видим! О, днес е много хладно, но времето е ясно. Няма много клиенти в парка. О, виждам някой! Някой идва! Добре, по-добре да си свърша работата! О, здравейте! О, чакай, спри! Какво? Изчакайте, не може да влезете! Първо трябва да проверя височината ви! Добре! О-о, вие сте твърде ниска! Съжалявам! Какво? Аз само искам да играя в парка! Съжалявам, но всичко е заради безопасността ви! Чао! Добре! О, не ми е приятно, но всичко е заради безопасността й! Какво да правя сега? О, имам идея! Имам ябълка в раницата си! Ще я изям и ще стана по-голяма! Хайде! Да видим! О, взех ябълката! Ще я изям! Сега ще се върна! Хайде! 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 О, пак ли същото момиче? Аз проверих височината й! Чудя се, защо се връща отново! Здрасти! Здравейте! Защо се връщате? Не може да влезете! О, защото изядах една ябълка! Здравословна е и сега се чувствам по-висока! Добре, нека проверим височината ви! О, не, все още си твърде ниска! Какво? Наистина искам да отида в парка! Съжалявам, но както казах, това е заради безопасността. Може да се нараните, защото е за по-големи деца. Разбирате ли? Да. Добре. Чао. Чао. Какво да правя сега? О, имам идея! Добре. Това ми е ластика за коса. Сега ще го сложа. Та-дам! Добре е да си сложи очилата. Така, хайде! О, здравей отново! Здрасти! Уоу, вие сте много по-висока! Ще ви премеря! Еха! Вие сте много по-висока и сте над стрелката! Еха! Добре, може да отидете в парка! О, чакайте! Мисля, че знам какъв е проблема! Вързали сте си косата! Това се е случило! Да, съжалявам! Съжалявам, но все още не може да влезете. Това е моята работа. Съжалявам. О, не. Чао. Приятен ден. Приятели, наистина искам да отида в парка и опитах всичко. Изядох си ябълката, вързах си косата. Имам идея. Елате с мен. Здравейте отново. Здравейте. Какво ще правите този път? И не хитрувайте. Добре. Добре! О, вие сте над чертата! Добре! Може да влезете в парка! Yes! Забавлявайте се! Чао! Странно е, със сигурност беше толкова висока. Беше до тук. А сега е над чертата. О, няма значение, всичко е окей. Хора, успях! Да! Да отидем в парка! Много исках да отида да играя в парка! Хайде да играем! Следвайте ме, приятели! О, не ви видях, приятели! Чао, приятели! Дайте палец нагоре, палец нагоре! Чао! Да вървим, приятели!